Мишка на Razer за 39 лева, да, това не е кликбейт, абсолютно така е, имаме Tedadar Essential в момента на 39 лева на сайта, но днес ще си поговорим дали още си струва да си взимате най-ефтината мишка на Razer. Последните години сме си говорили доста пъти за различните видове Dead Adder, които Razer са пускали. Има бежични, има кабелни. За съжаление, днес няма си говорим за най-новото попълнение, което е Dead Other V3 Pro, а за най ефтиното от каталога им Dead Adder Essential. Войскракнах ли тук що Може би. Нека първо видим какво има в кутията обаче. Опаковката е доста стандартна, но една идея по-малка от на повечето други мишки на Razer, които ще си купите. Нормално, защото вътре в кутията на Dead Essential няма да получим нищо повече от една книжка с инструкции. Вътре имаме и стикерчета, това е супер. и. Нашата мишка. Общо взето това е в комплекта и когато погледнем външния вид на Dead Adder Essential ще започнем лека полека да разбираме защо тази мишка е толкова ефтина. Да, имаме класическата форма на Dead Other, която не се е променила много с годините, като изключим нали сега новия Dead Other, който ще излиза безжишния. но за сметка на това много другите неща са като компромис. Като за начало тук нямаме допълнителни бутони отгоре, имаме само скрола, който свети в зелено, както и Razer логото, нямаме RGB подсветкато, да, можем да избираме от синапса между това подсветката да свети или да не свети, и също така имаме само един ефект за нея и това е Breeding ефекта, но... Нямаме RGB. Отляво на мишката обаче имаме двата допълнителни бутона, които се намират на същото добре познато място. Можем да си ги байндваме от синапса. Отдолу под тях обаче повърхността, която виждаме, тази текстурирана хексагонова повърхност не е гума, а е пластмаса. Отново искам да споделям мнението ми относно гриповете на мишките. Да, гумираната повърхност се усеща много по-премиум, но за съжаление след време тя се изтърква. Докато пластмасовата повърхност издържа много дълго време. Няма как просто да изтъркате пластмаса. Може да не е чак толкова удобно, колкото гумираното, да не е толкова мекичко, но пък за сметка на това издържа много дълго време. От ясната страна имаме абсолютно същата текстурирана повърхност. Отдолу на мишката нямаме нищо интересно, освен кръчетата, които са хузгави и вършат работа. Тези от вас, които са запознати с формата на деталлера, много добре ще знаят, че тази мишка е пригодена за една идея по-големи ръце това, което аз мога да ви препоръчам е да си измерите ръката и от средният пръст до а, тук свивката. Ако ръката ви е по-малко от 19 см, още тотално а, разкарайте тази мишка като опция. Може би, ако ви харесва формата на Dead Other, обмислете Dead Adder Mini, но в противен случай тази мишка ще ви се струва доста голяма в ръката. Дори в моята ръка, която е около 19, 19 см и половина ми е една идея по-голям Dead Other, отколкото ми се иска. Ако ръката ви е достатъчно голяма, Dead Other ще ви е супер удобен в Palm Гриб как-то и в вкруг гриб паку. Отново имате голяма ръка. Формата сме коментирали много пъти в нашия канал, в различните ревюта на Dead Adder но Пак хубаво да обърне внимание. Може би сте забелязали, че имаме издълбаване там, където държим а, двата си пръста, показалеца и средния, на левия и десния клик на мишката. Също така имаме гърбица, която се намира повече в лявата част на мишката. Няма да усещате по средата на дунта на ръката ви. Теглото на този Detadr е 96 грама. Това не е никак лека мишка. Наистина доста тежка, доста голяма така че наистина имайте предвид, когато се ориентирате към Dead да Essential, може би мишката ще ви се стори доста ефтина и ще искате да вземете като подарък на по-малкия ви брат или на детето ви, което е на 12-13, но може да се окаже, че ще му бъде прекалено голяма и прекалено тежка. Сензора тук е с 6400 DPI, което е предостатъчно за повечето хора и от uh, дълъг ресърч, който проведох в интернет, стигна до заключение, че това е 3328 модифицирана, много uh, рядък сензор, който мисля, че само единствено Razer са използвали конкретно в тази мишка. Като спецификации не е зле като за entry level gaming мишка, но ако търсите нещо с повече ускорение, така че да не ви се спин на аутва мерника, когато правите по-бързи фликове, това няма да бъде вашата мишка. За FPS gaming на високо ниво не мога в никакъв случай да ви препоръчам Dead Adder Essential. Друго нещо, което трябва да знаете за Dead Adder Essential е, че лифт дистанцията не можете да си я коригирате в синапса по никакъв начин и реално разстоянието, от което сензора отчита някакво движение е доста голямо. Всъщност мога да кажа, че може би половин сантиметър, ако държите мишката във въздуха, сензора пак ще отчита действие. Накратко, Detail Essential наистина е Essential, наистина е основата за гейминг. Имаме една форма, която е доказано харесвана от голяма част от геймерите. Имаме така подсветка, която са сложили, да, свети в зелено, нямаме RGB и също така тази мишка по принцип има и в бяло, в момента ние я нямаме налично в бяло, но бялата версия на Detail Essential в свет и пък само единствено в бял цвят. И имаме два допълнителни бутона от страни, но отдолу нямаме абсолютно никакви бутони, както и отгоре са премахнати също допълнителните бутони, така че нямаме специфичен бутон за DPI-а. Може да се каже, че Dead Adder Essential се усеща по-ефтино от неговите събратия или, може би така, малко по-далечни роднини, бих казал, братовчета и другите Dead adder -и, Да, Razer са използвали пластмаса, която е ОК, okay, не е а, нищо наистина супер-ефтино, имаме матирана пластмаса, която на докосване е ОК, okay, но нямаме гумирани повърхности, също и липсата на някакъв тип паракорд или Плетен кабел ще бъде голям минус за много от хората. Тук имаме просто един гумиран кабел, който в стари версии на тази мишка Razer го пускаха като плетен, но сега вече е гумиран. Detadder Essential би го препоръчал само единствено на хора, които те първа започват да се занимават с гейми, които са с големи ръце, които не искат да играят нищо сериозно на професионално ниво, просто да разцъкват някакви игри и искат готина мишка, която да е все пак нали, на рейзер на бюрото им. А за тези от вас, които имат някой лев допълнително, съм спокойно мога да ви препоръчам да се ориентирате към Detadder V2. Dettader v 2 не е чак толкова по-скъпа от Detadder Essential, струва 69 лева в момента на сайта гордо колкото две такива мишки, но за сметка на това получаваме Focus Plus сензора на Razer с 20 000 DPI, наистина много добър сензор, дори да играете на най-високо ниво, която идея игра, този сензор няма да ви подведе. Там имаме също така RGB подсветка, по-качествена изработка на тялото и по-ниско тегло, което е под 90 грама. А, да, и може би нещо доста важно, имаме и плетен кабел. Въпреки това, обаче, ако бюджета ви е супер ограничен и търсите нещо за около 30 лева, можете да избирате между бюджетни марки, на които не сте сигурни дали можете да разчитате, модели, които за първ път чувате през живота си, или просто да се доверите на Razer с най-ефтината им мишка. Ще оставим линк в описанието за Data The Essential. Можете да използвате промокод Venom в сайта на DesktopBG. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, да натиснете камбанката и да напишете отдолу в коментарите вие какво мислите за този Data Бихте ли си взели Data Essential или просто бихте дали малко повече пари отгоре да си вземете Data V Proto с повечето екстри, с повечето бутони и да се чувствате наистина като геймер. Това ще бъде всичко от мен. Последите ни в социалните мрежи. Аз бях Боби. Чао и до следващия път.